Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Flashing Lights. Игра, която много наподобява GTA 5, само че тук можем да бъдем полицаи, доктори или пожарникари. Така че няма да правим лошо, а ще спасяваме човешки животи. Нямам си идея какво представлява играта, но сега ще разберем. Така че да започваме! Синглплеер. Добре остана настройките както са си така. По принцип може да си играе мултиплеер. Но първо нека видим, що за игра е това. Разбира се, вие ако желаете да тествам други нови игри, може да ги напишете първо долу в коментарите, след това да харесате това видео и разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Отдавна не съм ви напомнил, но ако желаете, може да използвате промокодовете ми в OZONBG, а именно HexWinter и HexPCWinter. Така, трябва да си избера дали да бъда полицай, пожарникар или медик. Ами, нека първоначално започнем с полицай. Като това е мапа. Изглежда изключително голям. Имаме и магистрала, която е номер 69. Две села, два града. Всъщност 4 града. Три малки, един гигантски. Изглежда интересно. Можем да започнем от различни локации. Нека сме в града. Там винаги е най-голямата лудница. Я погледнете. Мога да бъда мъж или жена. Имаме различни тела. Кой изглежда най-гаден полицай? Ето тука. Някакъв. Аз не знам. Изглежда ми гаден просто. Мога да му сложа шапка или без. Охо, ето така. Като някакъв шериф го направих. По-скоро като засел. Оооо! Маня, къде са ми очилата, когато ми трябват? О, да! Let's go! Маска на лицето. Ами, не. Да започваме! Така, някой има нужда от помощ. Няма значение с какво превозно средство съм. Само че аз не знам как да приема и тази поръчка май замина. Мога да тичам. Уху! Скачането е толкова нереалистично, че направо ми е лошо. Моля? Помислих, че скачам и върху тротуара. Тук има Q7 или Q3 или Q5, не мога да разбера. Така, ето сега. Така, трябва да се появим там. Някой е крал някакви стоки от магазина. Само че откъде да си взема кола сега аз? Ето тук. Уля-ля. Между другото има и наказателен паркинг. Което е много реалистично. Така, отваряме и сядаме. Мисля, че обаче ще бъде по-адекватно камерата ми да бъде от тази страна за момента. За да може да виждате мапа и на къде караме. Дори стоповете работят. Управлението на колата е под всякаква критика. Ръчната работи с 3 часа закъснение. Имаме чек на двигател, гориво, сирени, мигачи, лад, аварийни. Добре. Идваме! Мали! Направо ушите ми умират! Това е толкова силно за Бога! Ето тук някъде трябва да бъде! Майо, отдолу! Добре! Чакайте малко! Слизаме от колата! Ето тук някъде трябва да бъде! Това ли е за подозрения? Здравейте! Кой сте вие? Мога да го бия тоя! Така! Мога да интеракна с него! Човекът, който е ограбил магазина, изглежда ето така. И това са кадри от камерата. Добре. Леко пълничък. Плешив. Благодаря. Това ли е? Много ми помогна. Сега трябва да обиколя целия град. Охо, мига ми нещо на картата. Ето натам. Ще те хвана! Тичай бързо! Ето го! Виждам го! Стой тука! Сега ще му скоча с крак помпа в главата. Спри на място, ти си арестуван! Ще те хвана! Не, няма да избягаш. А така! Майко, как го разплёках! Вей, чакай малко, че ще сгазят. Стой малко. Не, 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 не
Ти си арестуван! Чуваш ли? Ще му искаме лична карта. Хюго Гарза. Тък му си помислих, че това е Хюго Газара. Ама, ви не е Хюго Газара. Последвай ме. Ела с мен. А така. Ти къде си мислиш, че отиваш, бе? Ще му направим тест за алкохол. Духай! Нула, добре. Тест за наркотици. Да видим. Отрицателни. Бре. Това е много добро, бе. Ами, ще го... Не, не иска да върне нещата. Ще те... Пребия, ей. Само слагам белезниците директно. Стой, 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 стой. Преди да си станал. Така. Стой на място, че... Лошо иначе. Айде. Ти си арестуван. Аз съм полицай Гошо. Вие сте арестуван за обир на магазин. Всичко, което кажете, може и ще бъде използвано срещу вас в съда. Имате право на адвокат. Ако не може да си позволите такъв, ще ви бъде назначен служебен. Разбрахте ли си правата и желаете ли да разговаряте с мен? Не желаете. Добре. Тогава те хващам и те водя в полицията. Тръгвай, прасе такова. Хе-хе-хе. Вижте как съм го хванал. Добре, някои неща в играта не са толкова реалистични, обаче това определено е топа. Колеги, имаме задържан, водя го в ареста. Там ще бъде пребит от бой, ако не върне нещата, и до смърт. Всъщност този казва, че няма иначе предмет за връщане. Което е странно. Все пак аз ще го претърся. Да видя. Ще намерим ли нещо? Охо, намерихме. Откраднати предмети. Добре, маняк. Отивам да ги върна на собственика, каквито и да са те. Така, господине, арестувахме за подозрения. Открихме предметите в него и желая да ви ги върна. Само че, как ще стане това връщане? Ачш! Дебелия бяга! Ей, ей! Дебелак мръсен! What the fuck? Как така, бе? Вижте! Не, ще падна! Стой тука, бе, унуфри! Къде си мислиш, че отиваш? Въй, дори с белезици бягат! Това беше добро. Това беше добро. Аз обаче не знам как да върна предметите. Чакайте да го вкарам в колата и ще отида с колата до господина. Айде, сядай! Надявам се да съм те заключил. Гасиме това. Охо! Включваме бурканите. Идваме тук. Уно моменто. Надявам се да не успее да избяга. Мога ли да отворя багажника? Ау! Имаме предмета, с който разбиваме врати. Пожарогасител. Пистолет, с който измерваме скоростта. Трафик вест, майко мила. Това е много добро. Шотгън, райфъл. Да презаредим. Бре, приятно съм впечатлен от тази игра. А ето го, return item, готово. Не знам как не го видях първоначално. Маняк, колкото и газар да си, отиваш в районното. А полицай Гошо ще те накаже много тежко и ще те съсипа от глави, разбираш ли? Айде газ. Добре си свърших работата, макар и да не зная какво се случва в играта. Опала. Ето го и районното. Стоп, бе! Как да ги спра, за Бога? Помощ! Ох, спрях ги най-после. Чакайте, че има твърде много бутони. Слизаме. Господине, време е и вие да слезете. До тук ви беше превоза. Айди, идвай с мене. Влизаме в районното. Сега на къде? О, тук мога да стискам кола. Мога да... О! Трябва да го регистрирам тука. Маняк, така. Стой сега, дай си ID-то. Хюго Гарза. Да те регистрираме.
Само, че трябва да те хвана преди това. Как се пише, бе? Хюго... А, то автоматично. Добре. Айде! Лека! Справихме се успешно. Доволен съм. Само много ми е чудно как успях да приема задачата. Я чакайте да си взема оръжие. Че за следващата мисия може да ми се наложи да съм с оръжие. Трябва... Гошо трябва да бъде подготвен. Я го вижте. Брутален герой. Оставям си го на гърба. Това е ролплей, само че е синглплеер. Имам още една задача. Приех ли я, няма ли? Приех, май, няма приех. А, ето бе. Приех я, добре. Става малко по-бавно. Има някакъв бой, който е доста далеч. Отиваме. Така. Трябва да сме бързи обаче, че това не е близо. Къде се намира? Оле, в съседното село. Добре. Излизаме от града. Само че... Ето натам е изхода. Мале, мале. Трябваше да включа повече трафик. Въй, къде се заврях? Назад. Аре бе, кола. First person дали има? Хо-хоу. Има дори first person. Добре, де. Не е най... Не е най-реалистичния, обаче е доста добре, бих казал. И управлението на колите е наистина много куца. От към страна на физика не е най-доброто. Но пък бих могъл да кажа, че е наистина доста интересна игра за момента. Като ако е онлайн с приятели... Е, тогава ще бъде леш със сигурност. Пътя е наистина странен, зареждането на графиките, ама... За игра, която е 2-3 гигабайта, мисля, че е прилично. Така, гасиме това. Стой, бе! Гасиме и това. И идваме насам. Ето го боя. Разбягаха се. Стой на място! Стой на място! Майко, скочки върху главата и се пребих. Мъж и жена се бият. Така, стой са. Стой! Команди, айди! Жанет Скот. Добре, госпожо. Искам да направя тест за алкохол. Отрицателен. Дръг тест. Отрицателен. Та защо бяга обаче? Тя ли е виновна за боя? Чайте да я претърся. Оня, маняк просто си тръгна. Добре, има оръжие. Еми, съжалявам, но вие сте арестувана. Разполагате с оръжие. Знам дали е летално или не летално, но... Ще трябва да ви водя в ареста. Или някъде другаде. Аз съм фейк такси. И сега отиваме да направим една много добра сцена. Айде. Вие идвате с мен. Я чакайте малко. Искам да огледам... Оня маняк също ми го дава, че е заподозрян. Той участваше също в битката, така че я чакайте и него да го оправим. Господине, ще ви помоля за малко внимание. Искам личната ви карта, Кери Бауърс. Така, не мога да си поговоря с вас, но ще ви направя тест за алкохол. Духайте, добре. Отрицателен тест за наркотици. И той е отрицателен. Ами, ще се наложи да ви претърся. Може и вие да разполагате с оръжие. И вие разполагате с такова, браво. Еми, отивате заедно с жената в ареста за притежание на незаконно оръжие. Айде. Качвам ви отзад, тъй като може да бъдете опасен отпред. Не съм ви прочел правата, но предполагам си ги знаете. Може да запазите мълчание. Даже най-добре. А сега отиваме към районното управление. Всъщност, чакайте. За последен път се връщам. Искам да огледам за... някакви улики в къщата. То къде беше боя? Предната къща. Ай там. Може ли има кръв или някакви други следи?
За жалост не разполагам с специални фенерчета, но разполагам с помпа. Така че ако нещо се обадите, просто ще ви гръмна. Да видим има ли изпаднали зъби. Нещо друго. Да огледам хубаво. Ами, мисля, че всичко е както си трябва. Това, което ми седи на картата, нямам идея защо седи. Но отивате на топличко. За не знам колко... Добре, тази кола ме впечатли. Мали, излязох по някакъв черен път. Маняци, служете си табели в това село. Мога ли да мина напряко? God damn. Мога. Те нещо говорят по станцията, аз не знам как се говори по станцията. Ало! Влизам ли сръчна? Иха! Това беше много добро влизане. Малко сме в насрещното. Абе! Натискам едно! Не две! А, ето тръгнаха. Много странно. Крат. Вау. Много добро име. Когато не успяваш да измислиш нищо и го кръстиш град. Добре, почти стигнахме. Ще трябва един по един обаче да ви прекарам, тъй като съм само един полицай. Каминаваме през мини маркета. Е, полицията е отсреща. Ами, демит. Пах ти желязото, брат. Няма чупане. Добре, значи трябва да заобиколим. Абе, в тази игра нещо може ли да се щупи изобщо? Ако в GTA 5 не се чупят колите, тука пък е птена. Леко занася понякога. Управлението в Roblox дори е по-реално. Не се ебавам. Който е направил тази игра, с това нещо е отбил номера. Айде. Идвате с мен. На регистъра. Чайте малко. Тук мога да сменя ролята. Това ще стане обаче другия път. Тъй като... сега сме само полицаи. Пък следващият път може да ми напишете в коментарите какво желаете да бъда. Дали да бъда доктор или пожарникар. Мисията успешно изпълнена. Получих си плюсовете. Всичко е точно. Търно тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра с господин Гошо, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!